Одит на трупчета и теч на досиета от КТБ. Сметната палата призна за липса на кредитни документи от фалиралата банка. Разговор с бившия шеф Цветан Цветков. Бившият шеф на Сметната палата Цветан Цветков е тук при мен. Здравейте, господин Цветков. Радвам се да ви видя в нашето студио. И аз се радвам да бъда в вашето студио днес. Преди няколко дни, между другото, ни гостува Димитър Главчев, който вече е новият председател на Сметната палата. Ще стигнем и до този момент, разбира се. Преди това да се захванем с новата информация. Изчезнали досиета от КТБ? За какво става дума? Какво пише в тези досиета на практика? Кредитни досиета? Това означава, че информация за онези хора, които са поискали кредити от банката или нещо друго? Позволете ми обаче преди да отговоря на вашият въпрос, тъй като това е моята първа телевизионна изява вече като бивш председател на Сметната палата, да поздравя настоящия председател, господин Димитър Главчев, с избора му за председател на Сметната палата и да му пожелая един успешен и пълен мандат. Наистина от сърце му желая пълен мандат, 7 годишен, тъй като след възстановяването на Сметната палата единственият председател, който изкара пълен мандат, е доцент Георги Николов. Всичките други така мандати бяха прекратени предварително, както се случи с мен, и винаги съпъсвани с някакви скандали. Така че желая да пожелавам на господин Главчев успешен мандат. Успех му пожелахме и ние от него ще очакваме много отговори, именно и по темата за някои от докладите, свързани с КТБ. Това беше основен фокус и на нашия разговор тогава, когато ми гостува преди може би седмица и половина. Защото стигнахме до извода сякаш, че както има дела на трупчета, за което говорят хора от изпълнителната власт, май се оказва, че има и такива доклади на трупчета в Сметната палата. Да, този доклад, с който сега с вас ще коментираме, за който ще разговаряме, това е одитен доклад на Фонда за гарантиране влоговете на гражданите в банките. Неговото приемане беше забавено. Защо? На този въпрос трябва да отговори настоящото ръководство на Сметната палата. По-скоро тези, които ръководяха Сметната палата в периода февруари-юли месец тази година. Само да кажа, че ако аз не бях освободен като председател на Сметната палата, този одитен доклад ще бъде прият началото на месец март тази година. А той беше прият на 28 юли тази година. Като в този интервал от време се случиха две събития, случайно или не. Беше назначен за втори 4 годишен мандат председателя на фонда, председателя на управителя на съвет на фонда. И Димитър Радев беше избран за втори мандат като управител на БНБ. Нека да кажем, че БНБ има също много съществена роля по отношение на управлението на този фонд, тъй като управителя на БНБ номинира заместник-председателя на управителния съвет на фонда. Какви са тези, пак питам, липсващи документи, досиета, конкретно кредитни досиета? За какво липсват кредитни досиета. Колегите, които са извършили одита, са установили, че действията на фонда в първите дни след обявяването в несъстоятелност на банката и нейното затваряне не са били много адекватни, допуснати са пропуски. И в тези описи, които са съставени на вещите и на имуществото на корпоративна търговска банка в несъстоятелност вече, има съществени така пропуски. Липсват кредитни досиета. Какво представляват тези кредитни досиета? Важно е да го обясним. Да, те съдържат договора на банката с кредитополучателя, размера на този кредит, обезпечението на този кредит, датата, на която е сключен договор и условията, при които ще се връща този кредит, ще се изплаща този кредит. Но не само... На практика какво означава това? Че няма информация, кой точно е поискал така кредит? Няма информация в какви пари, какви кредити е предоставила корпоративна търговска банка, за да може синдиците да ги изискат. Тези кредити досиета са част от масата на несъстоятелността на банката. Тоест, трябва да разполагаме с информация за тези кредити досиета, за да може да се изиска лицата, кредитополучателите, да възстановят тези от средства по договорния ред. Период ли са тези кредитни досиета, които са изчезнали, или това не може да се. Не може да кажем, тъй като няма никаква информация, но освен кредитни досиета, липса информация за ценни книги, липса информация за други активи, които така отсъстват от описите на синдиците или на тези, които са съставили описите, и липса информация за имоти. Нотариални актове също така липсват. А тази информация, с която разполага и която се съхранява във фонда, тя не е систематизирана. Тя се съхранява в едни кашони, които не са описани, не са етикирани, а пък в някои от случаите има описи само като написан брой папки, а не написано какво съдържат тези папки, какви документи има в тези папки. Замислих се, всъщност, цялата сага около КТБ, фалирането на банката, 2014 година се случи.
Тогава вие сте били председател или не? Не. Не. Аз съм председател от 26 март 2015 година. 2015, ето тук се разминавам с известен период от време. А кога се правят тези, мислата ми, тези доклади не би ли следвало да се направят още в момента, в който през тази година, 2014, се случи събитието? Не, не трябва да се правят, тъй като Сметната палата е върховна одитна институция, като такава тя е орган на последващ контрол. Тоест, изчаква се известно време да мине отношение управлението на определена бюджетна организация така. И тогава Сметната палата извършва. Въпросните 57. Кога, колеги, чухме, да, извинявайте, но кога, това беше Димитър Главчев, който ще чуем след малко в свое изявление тук в студиото по отношение на тези доклади. Кога започвате вие да се занимавате с този въпрос? Одитът е започнат 2022 година. 2022 година, да. Спомняте си, тогава имаше дебат в парламента, по-специално в бюджетна комисия. Осъжда се възможността на Сметната палата да бъде възложен одит на дейността на синдиците. Тогава ние обяснихме, че нямаме правно основание да аудитираме синдиците. Те са физически лица. Надзор върху тяхната дейност се упражнява от фонда за гарантиране на влоговете в банките. И това, което предложихме, да извършим одит на този фонд, за да видим доколко ефективно той упражнява този контрол върху изпълнение на правомощията на синдиците. Защо толкова години по-късно? 8 години по-късно се направен, започва с този одит. Този одит е направен в момента, когато е било възможно да се направи. Защо? Кое е било невъзможното? Защото Сметната палата по закон трябва да извърши един много голям брой задължителни одити всяка година. Освен това, на нас не се възлага допълнително одити от парламент. По времето, когато аз бях председател, са възложени 11 такива одити. Няма ли приоритетност обаче все пак на одитите? Има приоритетност. Когато се случи фалиране на една банкова институция, не е ли това ключово? Знаем колко хора бяха ужасени, стресирани от това, че загубват парите си. Ключово и в първият възможен момент, като Сметната палата имала възможности и човешки, разполагала с човешки ресурси, с времеви ресурси, тя е извършила този одит. И одитен доклад вече е на страницата на Сметната палата и всеки може да го прочете. Да. Мислите ли, че от именно това по-късно одитиране, 8 години след на практика фалирането на КТБ, идват и тези опасения, че говорим за доклади, одити на трупчета? Не, те са съвсем различни неща. Значи, специално този одитен доклад, както казах, той е забавен в периода, когато аз вече съм бил освободен като председател на Сметната палата. А тези другите доклади, които казвате, че са на трупчета, това са доклади, които са били забавени. Господин Главчев спомена в интервюто тук пред вас, че техният брой е 57. Да. И той обеща, че ще изследва и ще проучи причините за забавянето на тези одитни доклади. Тези причини могат да бъдат обективни и субективни. Mm-hmm. Когато са субективни, обаче трябва да се потърси отговорност от лицата, които са виновни за забавянето на тези доклади. Направи ми впечатление в изявлението на господин Главчев. Аз няма да го преразказвам цялото, защото пък споменавам, ще го пуснем сега, за да го чуете и вие, че за 2 месеца от 57 такива доклади за КТБ са били готови 50, остават 7 и те вече са приключили, защото се оповестиха като данни на сайта, макар и да е абсолютно неразбираемо, едва ли някой от всички хора, които са имали средства в КТБ, ще влезе на сайта на Сметната палата и ще се рови в тази документация, но това е една друга тема. Та за 2 месеца тази работа е свършена. Дано не е за сметка на качеството на тези одитни доклади. Имате ли такива опасения? Не мога да имам опасения, преди да съм ги прочел. Като се запознава съдържанието на тези одитни доклади, ще може не само аз, всеки, който ги прочете, ще прецени дали това бързо приемане на тези 50 одитни доклади, както се казва, не е за сметка на качеството на одитния доклад. Казвайки го, звучите като човек, който има едно на ум, дали наистина е свършено както трябва. Да. Така ли? Да, още повече съм притеснен от друг факт, че непосредствено след моето освобождаване, мисля, че 16 одита бяха прекратени. Сред тях един ключов одит за Сметната палата. Това е на Държавна агенция, Държавен резерв и военновременни запаси. И за тези прекратени одити Сметната палата уведоми парламента и парламента въобще не реагира на информацията, която беше предоставена от Сметната палата. Би следвало да разгледа в бюджетна комисия причините за прекратяване на тези 16 одита. Ще ви попитам и за тези други 16 одита, но да затворим темата, свързана с конкретно КТБ. Да чуем сега Димитър Главчев, настоящия председател на Сметната палата. Кратък отказ от интервюто му тук при нас. Въпросните 57 одита, нали се говори за 57 одита, които са задържани през годините по някакви съображения, към момента от тях са останали 7. До месец най-вероятно всички ще бъдат
предоставени. Сега възниква въпроса наистина, защо има одити от 2013, 14, 15 година. Какво е вашето обяснение? Къде може да се крие отговора на този въпрос? Как така от 2013, 14, 15 едни одити просто си стоят? Те малко като делата на трупчета ми звучи това. Така изглежда, да. Така ли изглежда? Така и изглежда. За вас? Така изглежда. Доколкото аз съм информиран, касае се за одити само в една единствена дирекция на Сметната палата, одитна дирекция, тъй като Сметната палата има 6 одитни дирекции и има забавяне само в една единствена одитна дирекция. Тези доклади са предимно в тази одитна дирекция. Но нека да изчакаме проверката, която ще направи новия председател на Сметната палата, за да видим кои са истинските причини. Има ли, питам ви, защото в крайна сметка вие сте били, как да кажа, ръководството, шапката на Сметната палата. Има ли как председателя на Сметната палата, в крайна сметка като председател, ръководител на тази институция, изключително важна за публичните средства и харченето им като контролен орган, да активира, да забърза тези процеси, да се случат тези доклади, одити, независимо дали говорим за КТБ в момента или за някоя друга институция? На всеки 6 месеца Сметната палата преглед на статуса на одитите. Дали те се извършват в срок, на време, има някакви спънки, някакви пречки, които затрудняват своевременното приключване на одитите. Това се извършва на всеки 6 месеца. И когато има забавени одити, винаги сме реагирали, сме търсили съответни действия или мерки, за да предотвратим това забавяне. Защото в изявлението и на новия председател се усеща... Не е точно да кажа прехвърляне на топката, но може би и резонен въпрос, защо толкова години едни доклади и одити са се бавили. И въпроса респективно идва да към бившите председатели на Сметната палата. Затова ви питам и по този начин. Имате ли вие усещането, че някъде там по пътя сте пропуснали нещо да бъде проконтролирано и свършено? Естествено, че имам усещането, както казах, на всеки 6 месеца ние сме правили преглед за тези забавени доклади и сме се опитвали да реагираме по някакъв начин. Но нека пак да го кажа и това, което го каза и господин Главчев, че отговорността за своевременното извършване на одитите е на заместник-председателите. Добре, да обобщим. Председател е изключително ограничен в своите възможности да реагира върху извършването в срок на тези одити. В този смисъл трябва ли да има законови промени в тази посока, да не е ограничен председател? Не мога да се обсъдят такива законови промени, защото единственият начин за реакция е да наложи дисциплинарно наказание на директор или началник отдел, който е виновен за забавяне такива одити. Аз съм налагал такива наказания. В случаите, когато има неосновано забавяне на приемане на одитни доклади. А в едно друго интервю, което цитирах даже в разговора ни тук с господин Главчев, пред 24 часа, той така коментира, че Сметната палата ще направи така да не е без зъба и да не е бухалка. Влизала ли е в такива роли Сметната палата според вас или опити да влиза в такива роли? Един път като бухалка, втори път като без зъба. Докато аз бях председател на Сметната палата, Сметната палата не е играла нито ролята на бухалка, нито е била пък без зъба в своята одитна дейност. А такива опити имало ли? Опити не е имало. Не е имал опити. Не е имал опити, нека да кажа, тъй като докато аз бях председател, Сметната палата изпълняваше много стриктно своите законови правомощия и не допускаше външна намеса. Добре, да обобщим. На финала сме на нашия разговор. Споменавате за тревожни изводи от одитния доклад на КТБ от 22 година. В няколко посоки говорихме за кредитните досиета, които липсват. Иначе казано, хората, които са искали кредит от банката, не е ясно какъв е плана за връщане на този кредит и така нататък. Има и много други тревожни констатации в доклада. Споменете ги, това искам накрая да например, обобщим. Например, има много съществена разлика между стойността на активите към 30 юни 2014 година, когато банката обявена в несъстоятелност, и стойността на активите по ликвидационния баланс, който от март 2015 година. Тази разлика е някъде от порядъка на 5 милиарда. И 300 милиона лева. За какво говори тази разлика? Тази разлика говори, че когато изготвен ликвидационния баланс от одиторската компания, те не са имали информация за всички активи. Това, което говорим разговаряме сега с вас, нали, за кредити, досиета, финансови инструменти, имоти на КТБ. Но най-тревожни са изводите в този одитен доклад. Първият извод е, че фонда не е изпълнявал ефективно своите законови правомощия в процедурата по банкова несъстоятелност, която трябва да гарантира интересите на кредиторите. И втори извод, че фонда не е упражнявал с достатъчна степен ефективен контрол върху упражняването правомощията на синдиците по усребряване на имуществото на банката
и по запазване и попълване масата на несъстоятелността на банката. Това са тревожните изводи и затова използвам така вашето студио, за да апелирам и призува Българско народното събрание, български депутати да разгледат този одитен доклад на Сметната палата. Защото той предполага предприемане на инициативи за попълване на законовите пропуски, които са констатирали колегите. Законовите пропуски от една страна, а по отношение на това ваше взаимодействие, не ваше лично, имам предвид между Сметната палата и прокуратурата, ние знаем, че там трябва да има доста добро взаимодействие, се изпращат данни и информация там, където има съмнения за извършени престъпления. От тук нататък прокуратурата има ли какво да направи по отношение на тези тревожни, според вас, изнасяйки ги данни? Те са изнесени всъщност и в самия доклад за КТБ. Да. Сметната палата, приемайки одитния доклад, не е преценила, че трябва да уведоми прокуратурата по член 58 от закона Сметната палата за съмнение за извършени или разполагане с данни за извършени престъпления. Така че, ако прокуратурата сама прецени и се самосезира, може да извърши проверки. Има ли основания? Аз не мога да кажа дали има основания. Това може да каже прокурор, който ще прегледа този доклад, тъй като аз не съм специалист по наказателно право. От тук на къде, господин Цветков? От тук на къде, вероятно в частния сектор, там имам предложения за работа в частния сектор, тъй като в публичния сектор явно трудно ще си намеря подходяща работа. След като защо си... явно? Ами виждаме каква е в момента политическата конфигурация в България. Благодаря ви, господин Цветков. Тепърва ще видим дали прокуратурата, разглеждайки информацията от този доклад за КТБ от 22 година, ще намери така факти, които ще накара да се самосезира. Видяхме, че Димитър Главчев, новият председател, направи среща с временно изпълняващия длъжността главен прокурор Борислав Сарафов за взаимодействието, което трябва да има между Сметната палата и прокуратурата. Така че тепърва предстои да видим дали ще има някакво развитие по този въпрос. 22 година, 8 години, вече сме 9 години по-късно от фалита на самата банкова институция. 9 години по-късно, но важното е, че този одитен доклад е факт. Най-накрая казвате 9 години, по-добре късно, само колкото да кажа, че ръководството на Сметната палата е обсъждало варианти и за прекратяване на този одит, така че нека се радваме, че този одитен доклад е бял свят. Въпреки всичко го има, казвате. Въпреки всичко го има, да. Благодаря ви, господин Цветков.